Това е чешмата на село Викилски. Голямата чешма. Намира се на километър от селото. Селото се намира между Шумен и Варна. Шуменско е селото. Легендата е, че турчин отива да се жени и на път към бъдещата си съпруга момичето умира. И в нейна памет е направена чешмата. Дали от момчето или от бащата на момичето, не знам. Голямата чешма си е наистина голяма. Дебита е постоянен. Няма значение суша, наводнение, постоянно се тече една и съща вода. Студена, като наблизо околности няма чешми много. Да кажа изобщо. Тя беше доста разрушена. Преди 10 години някой е възстановил камъните наредени. Някой се е постарал.